Мои стихове. Тарантула. Търкулна се в нозете ми тарантула. И купои нахвърлиха се върху нея. Да я убия не искам. Не смея. Жал ми за тази гадинка, останала, що ли саминка. Можех да я смажа, но не исках. На гадинката не поисках зло голямо да я причиня. От всички гонена по света. Не пречеше, но бе различна. От другите себеподобни не беше тя дори себична, но беше в групата негодни. Наведох се така и взех я. Поставиха сама в буркан. И така с любов приех за мой добър приятел. Зян станаха те с глупави животни, насекоми и копитни, и хоботни. Видяха, че не бе най-лоша тя. Рояко си, лисици, измии, хиени, лишояди, мървояди нападнаха безмилостно жестоко, раняваха сърца дълбоко. И гузни хората търпяха злото. Видяха в тарантулата доброто. Изолирана и в безопасност бе тарантулата. Но гласност даде се. Опасност. Било и това тарантула в буркан захлупена. Бих казала, голям прас. Бих казала, аман от вас.